С какви други неприятни усещания е свързано това за пациента, освен с появата на самите рани? Другият важен симптом е болката. За съжаление, тя много често започва в една умерена степен, но бавно и постепенно прогресира и се стига до състояние, в които пациентите понякога не могат да спят, както е при напредналата хронична артериална недостатъчност, силния болеви синдром, но в интерес на истината също много силна болка има и при пациентите с венозни язви. Характерна особеност е, че при диабета обикновено болката не е толкова силна поради нарушената проводимост на нервите, които се увреждат от високите стойности на кръвната захар. И за това при пациенти с диабет болката не е характерен симптом, но това пък прави заболяването много коварно, тъй като те много често самия пациент не може да прецени до каква степен е сериозно положението, тъй като той казва: добре, имам рана, но нямам болка, а всъщност се касае за един сериозен процес. И ето вече при наличието на тези оплаквания пациентът се обръща към даден лекар. От тук нататък следват ли някакви специфични изследвания или по какъв начин се поставя диагнозата хронични рани от такъв произход? За да бъде правилно лечението, обръщам внимание и повтарям още един път, правилно лечението и оттам да бъде ефективно, трябва да има точна диагноза. В смисъл такъв, безспорно идва пациент с една хронична рана, ние трябва да уточним първо за кой тип рана се касае, за какъв съдов произход се касае при раната и оттам нататък да преценим какви точно увреди са довели до развитието на тази хронична рана. Така, например, при хроничната венозна недостатъчност трябва да се изследва състоянието на венозната система със съответната апаратура, трябва да се направят съответните проби, като най-често се използва ултразвуковата диагностика. При хроничната артериална недостатъчност, при напредналите стадии, в които вече имат атонични рани или хронични рани, гангрена и некрози, освен ултразвуковата диагностика, много често се налага извършването на ангиография, цветно изследване на кръвоносните съдове, които показват къде съдовете са изменени и запушени. Като при диабета също така трябва да се установи стойности на кръвната захар, добре ли е контролиран. При всички пациенти трябва да се уточни функцията на бъбреците или практически има един много сериозен комплекс от изследвания, които трябва да бъдат извършени, за да може да бъде уточнено най-детайлно причината и да може да бъде лекувана. Защото ако лекуваме само раната, ние няма да имаме ефективно лечение. Ние трябва да лекуваме и причините. Тоест, трябва да лекуваме основните заболявания, които са довели до това. Така че това е един сложен процес, който в никакъв случай не бива да бъде подценяван и да бъде игнориран, тъй като ако това всичко не се направи както трябва, за съжаление резултата ще бъде лош и няма да има ефект от лечението, каквито и така, нали, в кавички и шеговито бих казал, вълшебни лекарства да слагаме в раната. Какво представлява самото лечение и има ли възможности за такова тук в Стара Загора и респективно в България? Ще поговорим само след малко. Иначе, уважаеми слушатели, напомням ви 616-419 с код за Стара Загора 042. Там продължаваме да ви очакваме. В предаването Часът на Хипократ на честотите на радио Стара Загора продължаваме да говорим за хроничните рани от съдов произход. И така, доктор Петков, стигаме до момента, може би един от най-важните моменти, този свързан с лечението. Какво определя лечението и какви са видовете? Лечението, колкото и да звучи банално, трябва да бъде комплексно. Преди малко говорихме, че не можем да лекуваме хроничните рани от съдов произход, без да лекуваме причината. Говорихме и за диагностиката, колко много неща трябва да бъдат направени, за да може да бъде уточнено поведението. Оттам насетне можем да разграничим лечението на две големи части. Едната е лечение на основното заболяване и другата е лечение на раната и конкретно грижи за нея. В лечението на основното заболяване така съвсем накратко бих искал да кажа, че ако се касае за хронична венозна недостатъчност, трябва да се прецени дали този пациент трябва да бъде опериран, дали да бъде извършена безкръвна операция или така наречената ендовенозна лазерна аблация, или трябва да бъде лекуван подходящи медикаменти с компресивна терапия. При диабета трябва да бъдат компенсирани задължително стойности на кръвната захар, болният да бъде в едно сравнително нормално състояние организма му и да се лекува конкретната рана, като тук прави една малка оговорка, че понякога при диабетиците също причина може да бъде запушване на кръвоносните съдове и при тях също влиза съображение да бъде извършена цветна снимка. И при третата голяма
група, хроничната артериална, при третата голяма група заболявания, хроничната артериална недостатъчност, също влизат в съображения при напредналите стадии, при наличието на изменения на гангрени, некрози и развитие на хронични рани, извършването на цветна снимка и в повечето от случаите извършване на така наречените артериални реконструктивни операции, т.е. операции, които възстановяват кръвоносните съдове, било то чрез поставяне на изкуствен кръвоносен съд, който е взет от пациента, или чрез поставяне на протеза съдова, която се изработва по специални технологии, или най-общо казано така наречените байпас техники, които фактически решават проблема, подобряват кръвоснабдяването и улесняват значителна степен грижите за раните в дисталните части на крайниците. И втората голяма част от лечението, за която говорихме, локалната грижа за самите рани, тя е не по-малко важна от това да се лекува основната причина. Тук бих искал да изтъкна и да обърна внимание, че в последните няколко години се появиха изключително съвременни, високотехнологични привръзки, които драматично промениха възможностите за лечение. Като една от най-големите групи е така наречените активни привръзки, при които става обмен на вещества между привръзката и раната и обратна абсорбция или смукване на разтворените вече тъкани изменения, които говорихме, некрози, фибринови налепи, обратно в привръзката. Тоест, тези активни привръзки много в голяма степен улесняват очистването на раните и подпомагат оздравителните процеси. Други видови привръзки, които пък стимулират изграждането, изпълването на раната, изграждането на кожата, също са мога да кажа, плод на високите технологии и използването на такива привръзки, когато бъдат използвани правилно в подходящи фази, значително улесняват грижите за раната и много бързо водят до, бих казал, айде да не използвам думата драматично, но много по-бързо подобрение и затваряне на рани в сравнение с използването на стандартни методики, с лекарства, които слагат и така нататък.